Какво става, хора? Аз съм The Gamer BG. Почвам да снимам. Искам да се забърквам в ютубърството. И започнах да снимам. Мисля, че ме помните. Трябва да ме помните. Suicide to the West. Когато снимахме. Вчера на рождения ми ден. Той пак направи малко влогче. Той вече го е качил. От вчера започвам аз да снимам с програмата Action. Някъде тук мисля, че я показва, защото на мен не я показва. Не знам. И трябва да пишете и какви игри да играя, какви да привъртам, какви такива. Всякакви неща трябва да пишете в коментарите, абонирайте се, ако ви харесват клиповете, харесвайте ги. Пишете в коментарите някакви въпроси, ако имате така. След малко клипът няма да е много дълъг. Просто казвам, започвам да снимам. Това ще е. Защото искам след малко да снимам малко на МТА. От Suicide to the West трябва, мисля, че помните сървъра Storm. Не, Storm, не знам дали го знаете. Storm. Има и FFS. Аз ще снимам FFS. Storm и в него ще снимам. Пишете в коментарите и какво да правя. Например, ако искате някакво състезание да правим с приятели и така. И какво друго да кажа. Давайте лайкове. Ако ви харесват клиповете ми, харесвайте ги и вие. Какво друго да кажа? Няма какво. Чао от мен. Аз бях The Gamer BG. Тук с мен е никой. Добре, чао.